Работници и синдикати договориха до понеделник да се платят 60% от заплатите, а остатъкът до 3 месеца. Някои от металурзите не бяха доволни. Искаме си всичките. Има хора, които не са получавали 4 месеца. Те какво не правят? Аз не съм съгласен. Да си плаща всичко 100% и тогава ще почнем да работим. Освен, че не получават редовно заплата, работниците сами си кърпят дрехите, нямат предпазни маски, пият промишлена вода. Собственикът на завода, холдингът Интертръст на Валентин Захариев, им дължи над 1 милион лева. Изказване на неговия представител на срещата взриви залата. В страната има фирми, където и по 10 и по 12 месеца не са плащани. То никакви заплати, пък няма никакви действия, а тук става въпрос за не повече от, значи специално в случая СОЦК Кърджали, става въпрос за месеци. Веднага след като беше подписано споразумението, при протестиращите дойде социалният министър Тотю Младенов. Той заяви, че повече няма да има никакви компромиси спрямо Валентин Захариев. Над 40 акта на стойност 102 хиляди лева. Глобен. Ефектът какъв е? Никакъв. И затова от тук нататък всичко е в тяхните ръце. Междувременно от БСП поискаха пълна проверка на фирмите, които работят с дружествата в Кърджали и Мадан, заради съмнения за източването им.